Здравейте, значи днес си купих едни неща от Jumbo и искам да покажа всичките. Значи едното е лунен пясък. Поне и тия разлог се казва. Не очаквах така да стои, но сега да го пробвам. Това е по-яко, отколкото си мислех. И то доста. Добре. Това наистина е много яко. Сега го прибирам вътре и не мога да прибирам малко. Заради това се наложи да го изсипям. Но доста цапа. И се абонирайте и пишете коментари за част 2.